Ще ви покажа наградите. Добре, аз не се записвам, защото. Добре, вземете Така, и хора, сега ще покажа наградите, не отивай никъде. Защото ще развалиш наградата. Сега ще покажа наградата, хора. Значи това наистина ще е по-дълго. Дай. Обърнем. Чакайте, хора. Давай. И сега ще ви покажа. Ето е моята награда. Мисля и тези мъжки неща да ги дам на мене си. Пък ето и тези неща да ги дам на Митко. Как? И така. Продължаваме да слагаме карти. И мисля да отиде при лаптопа и той да разгледа една гатанка. Чакай. Знам как. Чакай, ма ти сприема. Така. И така. Тук ще му задам една гатанка. Това нещо само твое. И другите го използват. Сега ще му напишем. И той трябва да разгадае тук. Така. Един момент, хора. Чакайте. Само един момент, за да вземем така. И сега, хора, ще го направим. Да, хора. Сега ще се върнем. Ние. Казваме, сега ще се върнем. Само изчакайте. Или виж сега, виж. Виж ела. Значи е това да минутите. Да. Така, хора, връщаме се. Продължавам. Да, и ето мога го обърна. И сега, хора, пишем гатанката. Без да гледаш нещата, един момент, хора. Така, това нещо е само това, но и другите го използват. И другите го използват. Хора, мисля да скрия неговите неща. Там, а пък моите, той да ги намери. Това е много гадно. Знам. Неговите аз ще ги намеря. Така. Долу, хора. Аз пръскам на капки. Добре, хора. Сега мога изкриваме за PlayStation на 5. Ето му ги играчките. Ама те неща наистина се остават за нас. А моите ще си ги скрия някъде, където те. Ето тук. След това. Така. Аз ще намеря моите. Така той ще трябва да намеря моето. Добре. И хора, готови сме. Ей, ми так да ти кажа, че сме готови с нашите хора. Куда? Чакай сега. Не, наша пън. И почваш, нали? Така, водима. Значи, както виждаш, че тук сложиш карта и се чудиш ли се защо. Да. Ама. Защото много поверяме. Виждах какво ли е това.
Кажи сега. Тук това го сложих, за да може да е началото ни. После картите не знам кой ще ги обира. Така. Значи, от кой път да мине? Той е един и същ. Натам. Ние играхме хора на тази игра. 2 рунда. А, да, това го знам. Това е за после. Това що е за после? Както виждате, защо ли е тази карта там? Не знам. И така. Но буквално оценете това нещо на леглото. Извиниш? Сега ще му дам една гаденка. Седни. И сега тук, нали виждаш, че ти ще намериш и моята награда, и твоята награда. Сега, тук няма нищо. Тук е наградата. Мисли какво трябва да направиш. Да отвориш, да го махнеш. Ще отворя и гледам няколко. То хората писма. Не питайте как. Това нещо е само твое и на другите го... Това е гатанка. Това нещо е само твое, но и другите го използват. И кое е това, за да разбереш самата награда къде е? Чакай, искам да малко да... хората. Другото малко и не помислях. Това нещо трябва да го скрие тук при мене. Заради това сега ще го сложа. Чакай! Така, готови сме. Да. Лаптоп? Не. Не, туалетна хартия. Не. Ръка. Това трябва ти да го познаеш. Ако не го познаеш, изобщо награда няма да намериш. Или по-точно, ако искаш да ти е по-лесно, на това нещо има необичайни копчета. Не. Клавиатура. Не. Как бе? Необичайни копчета. И за движене. Мишка? На него може и да се играе. Мишка? Не. Контролер? Как на мишката ще играеш? PlayStation с контролер, да. И сега, значи, трябва да провериш при PlayStation, както те води на това. Значи, наградата ти май е някъде точно при PlayStation. При PlayStation не е в турба. Как така? Хора, буквално в момента ще го видим. Ох, да. Хора, да си тук каза да се абонирате за канала ми. Ето го канала Митко Грозев. Мъто трябва да е в такова кръче, което трябва да е цялото зелено. Мъто трябва да е в бяло. Да. Ух, ще знае по-рано. Това видео бъде малко дълго от необичайното, където аз става правя. И сега, както виждаш, ела, това е твоята награда, но моята, както видя, че тук има карта. Значи, че трябва да съм направо и ще дойда пак при картата ми. Ядай. Не. Това е после, ела. Ядай телефона. Значи, виж, тук има подсказка, значи. Продължаваме надолу. Чакай. Какво правиш, бе? Къде отивате сега? Връх спрате или не искате?